за външната политика на Европейския съюз, сигурността и между другото това е в пряка връзка с предходния панел. Защото, както добре знаем, добра външна политика има, когато има и добре развита икономика. И сигурно знаете една много подходяща и добра реплика за това, че Европейския съюз е икономически гигант, но геополитическо джудже. Между другото, покрай кризата в еврозоната, сигурно трябва да преразгледаме доколко е гигант, но така или иначе това е тема за друг панел. Да ви представя участниците, вие имате всички във вашите папки и повечко за тях, но така или иначе все пак да ви ги представя. Владимир Шопов няма нужда от представяне като цяло. Политолог, анализатор, винаги с много интересни виждания и анализи за Европа. Така, Христо Христев, който е преподавател в университета. Предполагам, че за всички от вас, които сте следили европейската програма на MoveBG, сте виждали и неговото участие в предишни дискусии. Също съм убедена, че ще ви бъде интересно. Мартин Владимиров, експерт по международна и енергийна сигурност. Мисля, че това е темата, която всички чакате с нетърпение. И Велислав Иванов, съосновател на Blueprint. И аз съм Аделина Марини, да не забравя да ви кажа. Основател съм на EU Insight. Занимавам се с европейските теми от доста отдавна. Много ги обичам и на практика съм пристрастена. Така че... Не, нарекоха ме преди време EU зомби и мисля, че приличам на такова вече. Така че предлагам ви да започнем от най-важната тема. А именно, преди години, като се говореше за външната политика на Европейския съюз, общо взето всички журналисти си тръгваха, защото няма много какво да се каже. Сега обаче, когато настана кризата в Украйна, изведнъж всички се запитахме, има ли такова животно като обща външна политика и ако няма, може ли да бъде изградена? Всичко, разбира се, в момента се свежда до това, можем ли да договорим санкции, такива каквито ни изнасят на всички, такива каквито са съизмерими с мерките, които Съединените щати налагат върху Русия. Зависими ли сме, не сме ли, кои сме зависими, защо говорим за ЕС, след като всеки сам си решава за себе си. Изобщо страшно много въпроси и много малко отговори. И мисля да започнем първо с отговорите, тъй като предполагам, че всички вече достатъчно много анализи сте чели за това какво всъщност джудже е Европейския съюз по отношение на външната политика. Искам да започнем от Владо Шопов, който мисля, че трябва да ни каже кризата. Има ли криза в външната политика? Изобщо имаме ли външна политика обща европейска? И не си получихме микрофона. Ето го. Ето го микрофон. Да, благодаря и за поканата. Ще се опитам в някакъв момент да отговоря на твоя въпрос. Всъщност, това, което искам да направя днес е малко да проблематизирам въобще начина, по който Европейския съюз мисли визионерски и начина, по който си създава визиите и начина, по който ги осъществява. Връзката с темата за външната политика не е толкова през инструментариума на секторната външна политика, а проистича по-скоро от това, че според мен ние навлизаме през последното десетилетие, може би се намираме в период, в който самото мислене на Европейския съюз за себе си преминава в исторически безпрецедентна степен спрямо отношението му към външния свят. И от тази гледна точка ще се опитам да кажа няколко думи за последствията на този процес върху външната политика, защото те, според мен, не са автоматични. Позволете ми в началото да започна с две интеграционни истории, които имат силно визионерски елемент, или поне по начина, по който Европейския съюз създаваше собствената си политическа реалност през последните десетилетия. Първо, защото те имат малко имат различен край,
И второ, защото искам да ги използвам като основа, върху която да структурирам промените, които в момента се случват и които от тук нататък ще пречат да сме свидетели на такъв тип интеграционни, визионерски моменти. Първата е свързана с създаването на еврозоната. Историята на еврозоната вече не е икономическата, политологическата история на еврозоната, разбира се, е много по-различно от това, което чухме в предходния панел, но създаването на еврозоната през последните няколко години излязаха много мемуари на хора, които са участвали в този процес и вече имаме исторически доста по-пълна картина. И можем да видим правене на визия на Европейския съюз, която вече ще бъде невъзможна. В смисъл такъв, че тогава очевидно сме имали ситуация, в която има определено ядро от хора с ясно формулирана политическа идея, в която очевидно не са могли да убедят една огромна част от хората около тях. Емпирично вече знаем, че както на политическо ниво, така и повечето икономисти в ключовите държави, които са преговаряли и договаряли еврозоната, са били против този тип интеграция. С други думи, ако трябва да я кажем на малко по-технически език, са подкрепили идеята монетарния съюз да бъде кулминацията на икономическата интеграция в Европа, а не стартовия, поне един от стартовите импулси, които някакси да създадат тази затворена клетка, в която след това европейските икономики да бъдат принудени по-нататък да се интегрират. Този тип визионерство очевидно тогава е бил успешен от гледна точка на това, че успял да наложи самото политическо решение. Но и в предходния панел беше коментирано, че направен по този начин, т.е. институционализирането на някаква просветена визия за бъдещето, съвсем очаквано е довела до подценяването на всичките компоненти вътре в този монетарен икономически съюз, които в крайна сметка са необходими за неговото съществуване. Това, което всъщност правим в момента. Попълването на тези липсващи компоненти, коментиране на фискален съюз и така нататък и така нататък. Втория пример, който е по-скоро неуспешен, ние до голяма степен сме по-скоро съвременници на него, е свързан с Европейската конституция, опита за създаване на Европейска конституция, който общо взето беше изява на същия тип политическа култура, или да го кажа по друг начин, на същата култура на правене на европейска интеграция, т.е. група политически фигури предлагат дългосрочна просветена визионерска идея как да се развива Съюза, през призмата на своя собствен анализ какво е необходимо на Европа, къде Европа трябва да се намира след 10, 15, 20 години. Само че този път, в този случай, този модел на правене на интеграция катастрофира поради много сериозни промени в начина, по който функционират европейските политически системи. Използвам тези два примера, за да илюстрирам ключовата връзка, която трябва да удържаме от тук нататък въобще, когато говорим за това какво трябва да прави Европейския съюз и въобще за начина, по който мислиме бъдещето на Европейския съюз. И то е свързан с връзката между лидерство, визия и легитимност. С други думи, субектите, които анализират и предлагат с какво да се занимава Европейския съюз, но го правят по начин, който може и бива възприеман като легитимен от гледна точка на европейските граждани. Тоест, ние наистина в момента имаме една такава, да кажем, триада от отношения, без която, според мен, от тук нататък Европейския съюз много трудно ще може или поне това за мен е механизма, по който ще трябва да конструира това, което прави от тук нататък.
Ако обаче за момент се опитаме да видим каква е диагнозата, спрямо която Европейския съюз трябва да се позиционира, т.е. каква е ситуацията, кои са предизвикателствата, спрямо които трябва да дефинира своето бъдеще, има, разбира се, няколко очевидни процеса и контекста, спрямо които това го правят и политиците, и ние, които се опитваме да анализираме целият този процес. Разбира се, първи от тях е глобализацията. Какво се случва с глобализацията? Какво се случва с Европейския съюз в края на първата криза на глобализацията? Неочаквана криза за глобализацията, поне от гледна точка на Запада. Вторият процес, разбира се, е свързан с едно доста установено възприятие, че в новия глобален свят на 21 век Европейския съюз трябва да бъде в максимална степен единен, хомогенен субект, играч, независимо от това как се институционализира в отделните секторни политики и доколко това е възможно да се прави във всички от тях. И бих казал, че има един трети процес, който е свързан вече с кризата. Според мен процес, в който осъзнаването на който върви в момента. Защото кризата, ако освен всичко останало, беше един урок по взаимосвързаност, който може би беше изненадващ за немалка част от европейските политици. С други думи, това е процеса, при който Съюза от тук нататък всъщност се опитва да доведе до логичния завършек тези уроци от кризата или тези нужди от допълнително интегриране или стопиране на интегриране в някои от секторите. Защо обаче този модел на договаряне на европейската интеграция според мен вече е невъзможен? Първото е, че към този модел на правене на интеграция вече има изключително голямо недоверие. И това се вижда не просто на ниво граждани, понеже много сега се коментира през последните няколко години нарастването на евроскептицизма, но това се вижда вече в много голяма степен и на доверие на ниво елити. Втората причина, която според мен прави този модел на правене на интеграция по-труден, е свързан с негативните ефекти от глобализацията, нещо, което маркирах, защото наистина, ако човек погледне публичните дебати в една голяма част от страните членки, всъщност Европейския съюз се коментира през тази тема, през този въпрос. Колко, в каква степен, докъде Съюза може да бъде инструмента, който да ни позволи да управляваме част от негативните ефекти на глобализацията. Третото нещо, което също е много коментирано през последните години, частичното завръщане на националната държава или поне на националната държава, ако не толкова като инструментариум управленски, поне като очакване от гледна точка на гражданите, че националната държава все още има способност да решава проблеми. Така че има и други причини, няма време да се спирам на тях, но целият този комплекс от фактори, според мен, има много голямо отношение към бъдещето на договарянето на интеграцията. С други думи, аз мисля, че навлизаме в период, в който елитите ще трябва заедно с гражданите, заедно с публиката в отделните държави да започнат постепенно да водят дебати. Разбира се, тук не искам да навлизам в някакви утопични модели на делиберативната демокрация. Като казвам дебати, разбира се, визирам и чисто политическия процес, който винаги подава различни сигнали на елитите, но така или иначе европейска интеграция от тук нататък през институционализирането на някакъв просветен модел, който притежават тези елити, според мен този модел вече е зад нас. Новия европейски консенсус, който според мен е необходим, трябва да бъде договорен.
Той не може да бъде просто институционализиран от политическите елити и ключовия фактор, за да се случи това, разбира се, е свързан и с политическото лидерство, което в момента изисква поне няколко неща. Честна интерпретация на това, което се случва, което за съжаление до голяма степен не виждаме. Ясно обясняване на залозите на всичко това, което се случва и на действието или на бездействието на Европейския съюз в тази ситуация и създаването на следващото интеграционно усилие не толкова върху основата на някакви грандиозни визии, а върху конкретното разрешаване на проблеми, пред които са изправени европейските общества. И от моя гледна точка в този контекст до голяма степен изникването и така минаването на преден план така на евроскептичната нагласа към европейския процес е една не лоша новина, до толкова доколкото тя ще стимулира или поне ще принуди част от политическите елити, които са свикнали с този модел на правене на интеграция, да започнат да го преосмислят, за да можем едновременно да го направим Европейския съюз по-ефективен, но в същото време по-легитимен и да го съхраним по този начин, а не толкова като го превръщаме просто в така институционално поле за осъществяване на нечии разбирания за бъдещето на нашия свят. Благодаря. Благодаря. Доколкото разбрах, модната тенденция в София напоследък е за опорни точки, така че ако мога да обобщя опорните точки на Владо, а именно, че в момента се попълват липсващите елементи на интеграцията. Кризата ни показа колко всъщност сме взаимно свързани. Елитите трябва да дебатират с гражданите. Тук обаче е много актуален въпрос, гражданите дали са готови да дебатират с елитите. Да видим какви са опорните точки на Христо Христев за общата ни външна политика. Микрофон или да обърна? Той работи? Да, благодаря. Владо в известна степен затрудни моята задача, обаче смисъла на един панел на такъв тип дискусия може би е противопоставянето на различни мнения. Не знам дали не е еврозомби, но аз съм от хората, за които тези текстове в договора за Европейския съюз или за функциониране на Европейския съюз, където се говори за принадлежност към европейската идея, не са текстове лишени от смисъл и съдържание. Така е минал пътя ми, че съм имал възможност да вляза в логиката на този процес и да израсна професионално с нея. На мен не ми се иска да вярвам, че общностният метод и цялата формула, на която почива формирането и развитието на европейските общности е изчерпана и че ние отново ще се върнем към някакъв модел на договаряне между национални правителства според наделяването на едни или други национални интереси към конкретен момент, според възможната най-малка кратна пресечна точка между тези национални позиции. Аз мисля, че формирането и развитието на интеграционната система наистина е една много амбициозна и смела визия, която обаче е насочена именно към това класическия модел на международни отношения, между правителствено сътрудничество да бъде преодолян именно с оглед на изначално заложената в него ниска степен на ефективност в решаването на проблемите. Също така, бидейки юрист, може би няма да е толкова интересно и оригинално моето изложение, колкото беше това на Владо Шопов, но като един юрист, моят подход към проблемите на външната политика и сигурността е свързан с съществуващата форма за тяхното решаване, с инструментариума, който позволява извлечените през формата решения да бъдат приложени, с практическия ефект от решаването на едни или други проблеми, които стоят в полето на външна политика и сигурност пред Европейския съюз и неговите държави членки. За мен легитимността и смисъла от съществуването на Съюза се измерва именно през способността да бъдат намирани решения на тези проблеми, които първо позволяват решаване на това, което има като една или друга кризисна ситуация, като общ интерес на гражданите на Европейския съюз и на държавите членки. И второ,
разбира се, като подкрепа и приемане на това решение от страна на гражданите. Не ми се иска да вярвам, че в своята същност и това, което представлява като замисъл интеграционния модел е изчерпан, защото неговите успехи според мен са, поне аз поделям тази теза, неговите успехи са резултат именно от възможността той да бъде приложен в едни или други области, да бъде намерено преодоляването на това, което е съществувало като слаба ефективност на регулация на национално ниво. И впрочем, аз мисля, че не сме изправени пред първата ситуация, когато всъщност европейската интеграционна система, днес Европейския съюз, преди европейските общности, се бори за своето съществуване и за своето развитие от криза в криза. Аз мисля, че ако ние се върнем назад, ще видим, че от своето начало всъщност европейската интеграционна система функционира точно в едни цикли, свързани с възможността да преодолява кризи. Няма да се връщам назад, за да маркирам подробно това, но то лесно може да се направи. За мен стои въпросът днес, имайки предвид всички положителни резултати, постигнати до сега в развитието на интеграционния процес, в областта на икономиката, в областта на правата на гражданите, в областта на коренната промяна на характера на отношенията между държавите на европейския континент. И да не забравяме все пак основната цел на цялото това упражнение беше гарантиране на траен мир в Европа. Тази цел можем да приемем до голяма степен, колкото и общо тя да звучи, колкото и отдалечавайки се от глобалните военни конфликти във времето да ни изглежда празна и лишена от смисъл. Тази цел до голяма степен до момента беше постигната. И не можем да не отчетем успех в това отношение. От тук нататък обаче, имайки предвид всички успехи, които Съюзът е донесъл, с оглед постигане на целите, които стоят пред европейската интеграция, с оглед на развитието на много части от европейския континент, които са били значително по-изостанали в социално-икономическото си положение спрямо останалата част от Европа, спрямо Централна или Северна Европа. Това са минуеми успехи. Аз мисля, че в контекста на панела, в който се намираме, ние трябва, вземайки фактите, пред които сме изправени от последните няколко години, да потърсим отговор именно на това, съществуващият модел на обща външна политика и на европейска политика в областта на отбраната, доколко позволява да бъде даван надежден отговор на кризите, пред които Европа и света бива изправен, и доколко ние в перспектива можем да считаме, че тази основна цел на европейската интеграция, гарантирането на траен мир, сигурност и съхранение на европейския демократичен модел, на свободното общество на европейските държави, може да бъде осъществена във времето. Аз мисля, че през последните няколко години ние станахме свидетели на няколко значими кризи. Ако щете, тази в Грузия не толкова, но и тя, тази в Ливия, тази в Сирия, особено сега. Кризата в отношенията между Русия и Украйна, които всъщност е криза в отношенията за мен между Европа и свободния свят и Русия. Украйна просто се оказва за някого удобната огнева точка в този сблъсък. Тези кризи поставят под въпрос ефективността на съществуващия европейски инструментариум в областта на външната политика и особено в областта на отбраната. Първо, стои въпроса доколко той позволява да бъдат намирани полезни решения. Доколко аз знам, че това е много трудно преодолимо, но необходимостта всеки път да се договаря и преговаря в формат от 27 или 28 държави и да се нагодят особените интереси на всички, за да се реагира на една класическа кризисна ситуация, като примерно тази в Украйна, продължава да работи. И от една страна, да, много трудно е да бъде преодолян този толкова свързан с националната държава модел, но от друга страна стои въпроса как гарантираме сигурността на този ансамбъл, в който участваме. Как гарантираме сигурността на собствените си общества, ако продължаваме да използваме тези класически методи. От друга страна,
Съществуващия инструментариум за мен е още в Ливия много ясно се видя, че има сериозен проблем с това, което в Европейския съюз и основните държави членки на Европейския съюз, които имат определен капацитет в областта на отбраната, поддържат като военни структури, като възможност за реакция на оперативни ситуации. Ако си спомняте, на кризисни ситуации, ако си спомняте, Франция и Великобритания с частично участие, които са двете най-големи европейски армии, които отделят най-голям ресурс за отбрана. Общо около 2/3 от всички средства, разходвани в областта на отбраната в Европейския съюз, именно в Франция и Великобритания, успяха да поддържат военна операция срещу, как да кажа, не особено състоятелен противник, срещу някои от великите сили, в продължение на, колко беше, 2 месеца горе-долу, без намесата на военните структури на Съединените американски щати. И това е без да вземем предвид елементите на логистика, осигурени от самото начало от Съединените американски щати. Сега, на следващото място, подобна картина се видя много ясно в Сирия, без да навлизаме в детайлите, но се оказа невъзможно да се предприемат каквито и да е адекватни действия срещу Сирия. Един път заради особеностите в политическите позиции на определени държави членки на Европейския съюз, втори път заради всъщност невъзможността да бъде проведена каквато и да е политическа позиция без вала на Съединените американски щати, преки ангажимент на Съединените американски щати в тази ситуация. И за мен този изключително съществен структурен проблем по блестящ начин просто се вижда в момента в кризисната ситуация в Украйна, при която, както и да го гледаме и колкото и да искаме да говорим възпитано, една държава, част от Стара Европа, част от нашия континент с всичките ни претенции за център на развитието на съвременна цивилизация, по най-брутален начин погазва съществуващото международно право, осъществява анексия, намесва се чрез диверсионни класически методи и групи във вътрешните работи на друга съседна, независима, суверенна държава. Окей, може да има всякакви интерпретации за една или друга част от населението на Украйна, но в крайна сметка това е суверенна държава. В крайна сметка самата Руска федерация е поела определени ангажименти към Украйна преди определен брой години, свързани с съществуването като самостоятелна държава, съответно разоръжаването и определена част от нейния военен състав и така нататък. И ние много ясно виждаме как действителност без една или друга позиция и реакция и отношение на Съединените американски щати към тази ситуация, адекватно противодействие на това и адекватно отношение към тая криза от страна на Европейския съюз много трудно може да бъде формирана. А от другата страна има класически прост и елементарен силов подход. И когато с всичките ни сложни концепции, формули за мека, интелигентна сила, съчетаване на действия в различни области и всичко друго, което има своя смисъл и значение в определени ситуации, ние сме изправени пред класическа употреба на сила, в крайна сметка стои въпроса за насрещните класически гаранции, които биха възпряли употребата на сила или които биха локализирали ефекта ограничили ефекта от опита да се използва такава военна сила. За мен оттам нататък стои въпроса всъщност и това е въпросът, който аз бих желал да поставя на дебат в днешния панел. Може ли Европейския съюз и могат ли европейските държави да считат, че имат адекватни гаранции за своята сигурност и за съхраняването на своя демократичен модел, на своите свободни общества, най-малко страните от Източна Европа и в частност България, или не могат при това състояние на нещата? Може ли да считаме, че ние имаме адекватни гаранции за нашата сигурност, дори държавите членки на НАТО, при положение, че в военните структури на НАТО, ако проследиме бюджета, всъщност някъде около 3/4 от изобщо военния капацитет на НАТО е концентриран единствено и само в Съединените американски щати и оттам всъщност гаранцията за сигурността на Европа и изобщо на неутрализирането на класически рискове за сигурността на Европа е намесата на Съединените американски щати. И на последно място в този контекст, имайки съответните нормативни основания в договорите, визирам в частност член 42, параграф 7, който позволява преминаването към определена по-висока степен на интегрирана и свързана обща европейска система за отбрана, каквото и да означава това,
не е ли необходимо отново ние да се върнем към, макар не под същата форма, към една стара идея, както често се е случвало в развитието на Европейския съюз, а именно тази за консолидирането на отбранителните структури на държавите членки или поне на част от държавите членки на Европейския съюз в единна система. Защото държавите членки на Европейския съюз харчат по данни от 2012 около 170 милиарда евро за издръжка на своите 190 за издръжка на своите национални армии, което е с около 40 милиарда повече горе-долу от целия бюджет на Европейския съюз. Пръстването на тези ресурси обаче между голям брой самостоятелни структури логично и естествено води до доста по-различни ефекти, отколкото ако ние консолидираме някаква част от този ресурс в общи структури, в общи изследвания, в изграждането, ако не на единна европейска армия, то поне на общи компоненти на тази система за сигурност. Да речем някаква обща част, логистика, системи за комуникации и разузнаване. Видя се в кризата в Либия много сериозен проблем с зареждането на изтребителите, когато водят определени операции, изразработването, да речем, на европейски дронове и други подобни технологични решения, които в крайна сметка, колкото и да искаме да бъдем пацифисти и да харчим парите си за нещо друго, когато някой дойде с голямата толяга и стропа по масата и каже, вие или правите това, това и това, или аз влизам и обръщам масата, виждаме, че с всичките достижения на европейската интеграция всъщност ние сме неефективни. И за мен това е големия въпрос и аз този въпрос бих искал да поставя в рамките на панела. Ще се огранича до тук. Изглежда вече сте разбрали, че по-скоро ще ви предлагаме въпроси, отколкото отговори, но това все пак е началото на всеки смислен дебат, така ние, че сме стигнали до там, че трябва да се преосмислят нещата. Аз също имам няколко въпроса, без съвсем да ви задължавам непременно да отговаряте сега на тях. Те са по-скоро храна за размисъл. Покрай това, което каза Христо, се сетих колко Европейския съюз може да действа адекватно, сравнително с джуджета като Либия, с сили, с които може да се справи, и колко неадекватно дори на политическо ниво реагира при по-голяма заплаха, каквато е Русия, съответно при решаването на кризата в Сирия, където имаме много голям играч в лицето на Иран. И това може би потвърждава тезата за геополитическото джудже, че Европейския съюз на този етап може да се справя само с малки кризи и то не всички страни участват в това. Но като заговорихме за обща външна политика, се сетих за 10-те години, които отне писането на нещото, което трябваше да е конституция, осъмна като Лисабонски договор, и не знам дали си спомняте как всички тръбяха, ето вече имаме единен телефонен номер, Кисинджър може да ни се обади. Само че Кисинджър не се обади на Катрин Аштън, а звъни Обама на Меркел, на Оланд и така нататък. И в този смисъл за мен ключовия въпрос е: Лисабонския договор мъртъв ли е по отношение на външната политика, общата външна политика, и възможно ли е в среда на евроскептицизъм и ренационализъм, така да го кажем, да говорим пак за обща външна политика и дайте да напишем нов Лисабонски, Мадридски или какъвто там се падне договор, за да имаме най-накрая обща външна политика. И тук мисля, че отговора се крие в следващата ни подтема, която всъщност трябва да е главна тема, именно енергийната зависимост. И между другото е много показателно това, което президент Обама каза в Брюксел, когато беше за среща на върха ЕС-САЩ преди няколко седмици, а именно, че Европа е изключително зависима, а пък Съединените щати си имат друг дневен ред. Така че, ако обичате, оправяйте се. Включително и по отношение на енергийната зависимост. Как стоят нещата с... Въобще можем ли да говорим за обща енергийна политика и може ли ситуацията, която се намираме в момента, да провокира малко повече общностност в този разговор? Всъщност целта на моето слово ще бъде именно това, да се опитам да дам отговор дали съществува такава политика и ако не, което е моята теза, как може това да се преодолее.
Докато слушах Христо и Владо, се сетих за една поговорка в енергийните среди, че енергийните отношения между страните са като тези между съпруг и съпруга. Трудни са, скъпи са и много трудно се прекратяват. Това е много ясно се вижда в Европейския съюз, защото страните си защитават, т.е. страните членки си защитават ревностно енергийните интереси. В началото на 90-те години се сключи един такъв предбрачен договор, който се нарича енергийната харта, между страните потребители на енергия и страните производители на енергия, в който се настояваше, че ще се защитава сигурността на доставките, че няма да се злоупотребява с монопола над определени ресурси и ще има прозрачност и диалог с страните транзитьори на енергийни ресурси. Този предбрачен договор беше подписан от всички, беше ратифициран от всички без един или няколко, но един е важният. Това е Русия. Русия не ратифицира този договор, защото тя знаеше, че този договор ще я задължи да се държи винаги в позицията на преговарящ в енергийните отношения, а не на доминиращ, определящ условията на преговорите. Енергийната харта и факта, че Русия не беше подписала този договор, не беше проблем някъде до към 2004-2005 година. Причината е, че всъщност проблеми за сигурността на доставките и енергийната сигурност като цяло не съществуваха, защото природния газ, всъщност аз ще говоря предимно за природен газ, защото петролните пазари са така че либерализирани, те са интегрирани на световно ниво, не само на европейско, също с нас за пазара на въглищата. Но в природния газ нещата са малко по-особени. Говорим за регионални пазари, така че отношенията между страните всъщност помежду си е много важно. Оттам и проблема геополитически, защото се смесват политически, социални, военни цели с всъщност осигуряването на доставки на газ от точка А до точка Б. Чисто търговски взаимоотношения. До 2004 година нещата бяха прости, защото цените на газа бяха евтини. Цените на газа се формираха на базата на петролно индексиране, т.е. при ниски цени на петрола газа беше евтин. Страните потребители бяха тези, които определяха условията, защото те знаеха, че малцина производители трябва да се конкурират на едни много ниски цени, за да спечелят своите клиенти. Затова Русия, Норвегия, Алжир, азиатските страни, близкоизточните страни, Катар, Австралия, Индонезия, те нямаха много избор, но да се съобразяват с това, което им се предлага от страна на клиентите. Те имаха интерес да осигурят сигурност на доставките, да се договорят с страните транзитьори, за да може да има един непрекъснат поток на енергия. Около 2003-2004 година нещата започнаха да се променят много рязко, защото цените на петрола се дигнаха. И се дигнаха чувствително, отчасти заради военната намеса на Съединените щати в Ирак. Тогава изведнъж, и особено в Европа, се заговори, че има нужда от една обща външна енергийна политика. Такава на ниво континент вече се изграждаше в продължение на 20 години поне. Но такава, която да гледа навън, т.е. към отношенията с страните производители, не съществуваше. Европейските страни изведнъж разбраха, че енергията може да им струва твърде скъпо и всъщност заради основната част, която енергията е в всяка икономика, това ще се отрази на всеки един гражданин на Европейския съюз. В сметките, които плаща, в сигурността на това, че на следващия ден ще има ток, парно и така нататък. Затова се предприеха мерки да се засили общия диалог, налагането на тъй наречените правила за интеграция на европейския енергиен пазар, за да може, ако Европа мисли по един и същ начин за въпросите на енергетиката, ще може всъщност да се договаря с своите производители навън много по-лесно. И тук дойде проблема.
Европейската комисия, Европейския съвет изпуснаха този момент, че в енергетиката обикновено големи компании си говорят с други големи компании, а не си говорят правителства с правителства или пък съюзи с други съюзи. Защо? Защото става въпрос за такива големи финансови потоци и енергийни потоци, които са от основно значение за функционирането на държавата от стратегическа гледна точка, че компаниите имаха чувството и така, държаха се арогантно, че те са тези, които ще движат нещата. Когато Европейския съюз каза не, вие трябва да се съобразявате с едни общи вътрешни правила, много от големите компании в Европа казаха не. Ние ще си правим това, което на нас ни е изгодно. Включително големите концерни в Германия, включително Ени в Италия, включително Газ дю Франс в Франция и така нататък. Те имаха едни стратегически икономически отношения със своите партньори в Норвегия, Русия, Алжир. И тези партньорства се базираха на едно дългогодишно сътрудничество, безпроблемно, едни ясни условия, ясни договори, които бяха изгодни и за двете страни. Но с покачването на цените на петрол, както казах, цената на газа също се дигна и изведнъж се оказа, че производителите имат всъщност по-силната страна. Защото те могат да налагат с концентрирането на ресурсите в малко производители, могат да налагат всъщност условията, при които при цената и при какви условия и договори могат да се общуват с страните от Европейския съюз. Оттам дойде и кризата през 2006 година в Украйна, което беше първият сигнал, че има нужда от промяна. В момента, в който Украйна не си плати дълга, газовия дълг, Русия реши, че може да накаже всички. И по този начин всъщност да покаже, ясно да заяви, че Европа има нужда повече от Русия, отколкото Русия от Европа. В този момент Европейския съюз не успя да реагира. Всъщност нищо съществено не беше направено, освен втората газова директива, която целеше либерализация на вътрешния пазар, но всъщност и с цел либерализация на отношенията между Русия, Алжир, впрочем и Норвегия, защото не трябва да забравяме, че тези други две страни са ключови за европейския газов пазар. Тази либерализация не беше успешна. И след 2-3 години се повтори кризата в Украйна. Нещата не се бяха променили, но този път Европа всъщност усети истински, особено Централна Европа, усети истински какво означава да останеш без природен газ за известно време и на каква цена трябва да купиш алтернатива, ако основните ти източници вече не ти доставят нужните количества. За това се въведе третия либерализационен пакет, който вече много по-агресивно се намеси в вътрешната енергийна политика на страните, като наложи една много пространствена либерализация на пазара и всъщност прозрачност в сключването на договори. Защо казвам прозрачност? Имам предвид, че в този момент вече производителите не могат да се месят директно с финансова сила или с правна сила в вътрешните енергийни отношения на страните. Тоест те не могат да притежават трансмисионните мрежи за газ, не могат да участват в дистрибуцията на газ, защото по този начин установяват един квазимонопол при структурни условия на голямо търсене на газ и на високи цени. Изведнъж обаче се случи това чудо, че икономическата криза дойде, казвам чудо за европейската енергийна политика, защото изведнъж заради липсата на икономически растеж, газовото потребление рязко намалява в Европейския съюз. И вече нямаше нужда от тези дълбоки връзки с доставчиците. Нямаше нужда Европа да зависи толкова силно от тях. Те обаче си гледаха интересите и тъй като страни като Русия, Норвегия, Алжир са изключително зависими от собствения си износ на природни ресурси, те трябваше да реагират, за да могат да запазят своите клиенти в Европа. Начинът беше някои,
като Норвегия, решиха да се адаптират към новите условия на пазара, преминаха на либерализиран пазар, на спотови цени и някак си станаха част от европейското енергийно семейство. Други, като Алжир и Русия, обаче казаха не. Ние искаме старите договори, петролно индексирани, високи цени, дългосрочни договори, в които клиентите ни нямат право на избор дали какви количества да купуват и дали могат да ги препродават, евентуално ако нямат нужда от този газ. В този момент се получи този истинска пропаст между Европа и нейните основни доставчици в света. Това се съчета и с шистовата революция в Съединените щати и с увеличаването като цяло на добива на природен газ в други части на света. Това потикна още повече цените в Европа надолу и постави страни като Русия пред нуждата всъщност да започнат да предоговарят цените, да ги намаляват, за да могат да запазят клиентите си. Но Европа и тук не успя да реагира адекватно. В този момент, в който имаше възможност да обедини сили и да започне да налага своите условия, отново двустранните отношения надделяха. Двустранните отношения между компании. Тъй като те имат своите договорености, своите икономически зависимости с партньорите си в Алжир, Норвегия, Русия, те не искаха да обединят усилия и просто да наложат доставчиците да намалят цената и да осигурят сигурност на доставките в този момент. На фона на това, точно което казваш, мисля, че съвсем на място би било да попитам, всички се питаме най-вероятно, доколко е възможна да се реализира идеята на полския премиер за създаването на енергиен съюз. Точно. И той би ли решил тези проблеми? Да, препратка към сегашния момент. Европейски енергиен съюз, според мен на този етап е невъзможен, за съжаление, и е невъзможен точно защото има силна опозиция от страна на големите компании, големите концерни в Европа да го направят. И докато това не се случи, страните производители все още ще имат по-силната страна в отношенията. Казвам го това, защото в момента компании като Газпром имат възможност със своите финансови, пък и с чисто структурното си влияние в Европа да манипулират и компании, и правителства в това да запазят тези твърди дългосрочни отношения със себе си. Полският премиер и полският външен министър са винаги били много критично насочени към руската зависимост и са правили много опити, но не е Полша страната, която всъщност има възможността и влиянието в Европейския съюз да наложи един такъв общ енергиен съюз. Това трябва да дойде от всъщност големите консуматори на газ в Европа – Италия, Германия, Франция. Там са и основните компании, основните партньори на Газпром. Аз за сега не виждам това. Даже всъщност германските енергийни компании се обявиха срещу санкции на Русия, защото те имат дългосрочни договори с Русия до 2025 година. Едни санкции ще означават веднага дела в арбитражните съдилища по целия свят от страна на Газпром. Те го осъзнават това и нямат избор на този етап. Начинът е всъщност да заобиколиме Русия, като търсиме алтернативи. Да заобиколиме Русия имам предвид, т.е. ние си поддържаме едни нива на отношения с Русия, които са всъщност в крайна сметка датират още от 70-те години, от времето на Съветския съюз, никога не е имало проблеми всъщност от 2006-2009 година. Но едновременно с това да се търси начин да имаме повече опции. И една такава опция беше Южния газов коридор от Каспийско море и евентуално в бъдеще от страни от Близкия изток и техните огромни ресурси. Друга опция е втечнения газ и доставки на втечнен газ както от Катар, където е най-голямото находище на природен газ в света, така и от новите производители, евентуално САЩ от 2016 година, Австралия, Канада. В Европа обаче рядко се говори за това или когато се говори някак се мисли много
много политически, а не толкова технически и икономически, а за да се случат тези отношения, трябва наистина компаниите да седнат с инженерите си и да говорят. Диверсификацията на енергийни ресурси струва много пари. Това не означава, че цените веднага ще намалеят. Напротив, може би цената ще се дигне. Но ще има сигурност на доставките, предвидимост и избор. Неща, които в дългосрочен план оказват влияние върху цените, т.е. намаляват ги в дългосрочен план. По-голямото предлагане винаги води до това. Другия основен момент е всъщност шистовия газ и възможностите на Европа да се възползва от огромните си ресурси на шистов газ. За съжаление, политиката към шистовия газ е доста негативна в Европа. Разбираемо, наистина и правно, и социално Европа е по-различна от Съединените щати, където има одобрение, ако щеш, хората имат право да проучват за шистов газ на собствената си територия. В Европа това е невъзможно. Трябва правителството да ти позволи. В Америка можеш просто в задния си двор да изкопаеш една дупка, образно казано, и да проучваш за шистов газ. Докато Европа не проумее, че има нужда от нови опции и не трябва да бъде зависима от завладяването на политиката от чужди интереси, и по-скоро частни икономически интереси. И това, значи, знам, че това е много модерно в България, се говори особено, но това е на общо европейско ниво. Завладяването на политиките от чужди интереси. До този момент няма да има всъщност реална диверсификация и реална енергийна сигурност. Да, също и докато много страни смятат, че и с Русия са достатъчно сигурни доставките. Аз предлагам да минем към един аспект, който преобладаваше в така наречената обща европейска външна политика, а именно износа на ценности. Сигурно си спомняте, че всъщност това беше основното мото и двигател на европейската външна политика, с своята мека сила да вразумява, възпитава и така нататък. Сега на фона на вещите се знамена на Майдана, останали без отговор европейски знамена, мен лично ме гложди въпроса доколко адекватно е да се твърди, че Европейския съюз е източник на ценностни система и дали изобщо това може да се използва като гръбнак на някаква дипломация. И с това минаваме към Велислав Иванов. Аз съм повече от сигурна, че ще имате въпроси заради енергийната провокация, така че моля да си ги запишете, да не ги забравите и след това ще ги подадем. Така че умря ли европейската политика на износ на ценностна система? Ами ще се опитам да отговоря на този въпрос в своето изложение. Първо благодаря за възможността да говоря тук от името на Blueprint. Благодаря на организаторите. Считам, че този дебат е на ниво, което е много силно необходимо в България точно преди европейските избори и което поради една или друга причина няма как да се получи на политическо равнище. Ще започна своето изложение, като ви върна малко назад. 1991 година Словения и Хърватска се отделят от Югославия. В Словения се водят военни действия, които са известни като 10-дневната война. Когато външният министър на Люксембург Жак Поос стъпва на словенска земя за преговори, той казва една фраза, която остава в историята с малко ироничен контекст. Той казва: това е часът на Европа. Той в този конфликт вижда шанса Европейския съюз да стане първостепенен играч на международната сцена. За съжаление обаче това не се получава. Точно така Европейския съюз е безсилен да предотврати опустошителните конфликти, които се водят в Югославия, в Хърватска, в Босна и в Косово. Тогава виждаме едно много широко разминаване между възможностите на Европейския съюз във външната политика и очакванията, които както международните играчи, така и неговото население имат от него. И ето откъде идва това, за което Гаделина говореше, това, че Европейския съюз е икономически гигант, обаче външно-политическо джудже. В контекста на Украйна 2014 година е хубаво да разгледаме как са се променили очакванията и възможностите. Дали
тази призма на разглеждане на Европейския съюз е все още релевантна. Като икономика и ресурси, въпреки кризата, въпреки проблемите с еврото, въпреки несигурността, въпреки младежка безработица и всичко останало, Европейския съюз остава най-силната икономика в света. Той остава най-големия единен пазар от 500 милиона души с най-богати потребители, както каза Евгения Ангелов в първия панел. Така че икономически, според мен, тук нещата са сравнително ясни. Политически и инструментално във външнополитически план. Как се отнасят нещата към 90-те години и сега? Как са се развили тези процеси? Първо имаме разширение на страните от Европейския съюз до 28, което съответно внася някаква допълнителна тежест в външнополитически аспект. Далина също говореше за договор от Лисабон в контекста на общата външна политика. Според мен той не слага точка, той е много голяма крачка напред в контекста на общата външна политика. С него се създава Европейската служба за външни действия, която институционализира до голяма степен външните отношения на Съюза с трети страни. Общата външна политика не е просто един от стълбовете на взаимодействие, а е вече вплетена в юридическото цяло на Съюза. Създадени са механизми и процедури, спрямо които Европейския съюз може да действа. И също така, що се отнася до меката сила и нещо, което аз малко шеговито ще нарека политиката на Моркова. Европейския съюз е изключително успешен в поставянето на условност на страни без и подаването им на някакъв морков, без да ги плаши с някаква тояга. Дали това ще е помощ за развитие с съответната условност за някоя страна от третия свят или търговско споразумение за достъп до общия пазар, дали това ще е политическа легитимност, опита показва, че това е изключително ефективно. И ще го илюстрирам това с няколко примера след малко. Това е най-ефективно, доказало се като най-ефективно в страните, които искат в някакъв момент да влязат в Европейския съюз. Един пример за такова влияние, което мога да дам е урегулирането, да кажем, и посредничеството между Косово и Сърбия, което Европейския съюз направи. Преди 5-6 години, когато Косово обяви независимост, никой не смяташе, че през април 2013 те ще подпишат споразумение, с което признават взаимната си юрисдикция върху съответната територия. И нещо повече, те с това споразумение се договарят да не пречат взаимно по пътя си към евроинтеграция, към членство в Европейския съюз. Това е само върхът на една дълга последователна политика на Европейския съюз, която почва още от първите месеци след обявяването на независимостта. Почва с буквално разговори за разпоредбите за роуминг и митнически печати, но се стига до тук и вероятно ще стигне и по-нататък. Това е позитивното в развитието на външната политика на Европейския съюз, според мен. И намираме се в процес на формиране на европейска политика. Може би сме сравнително рано в този процес и не толкова напред, колкото ни се иска, но определено сме по-напредни, отколкото преди 20 години. Европейския съюз има по-добри възможности за проектиране на своето икономическо влияние в политическо. Съответно, това обаче крие и своите рискове. 28-те държави членки означава, че общата външна политика може да се покаже, може да излезе просто най-малко общократно между националните интереси на 28 държави. Което за жалост винаги така излиза и в момента ние сме повече и по-малко потърпевши в украинския контекст. Тя също така може да бъде подвластна и на бавни, проточващи се процеси на съгласуване, регулиране, които може би няма как да се избегнат в демокрация и демократичен ред, но особено в кризи те забавят нашата реакция и понякога я правят да изглежда несъразмерно малка или неадекватна дори, както е в случая. Що се отнася до очакванията от Европейския съюз, те със сигурност не са толкова големи, както през 90-те години и дори както през изминалото десетилетие, в което
много държави се присъединиха към Европейския съюз, включително нашата, те са занижени. Единствените играчи на международната сцена, които имат до някаква степен големи очаквания от Европейския съюз, бих казал, това са страните кандидати за членство, и то не всички, и страните от източното партньорство, към която се числи и Украйна. И сега, сменяйки малко фокуса от тези разминавания между очаквания и възможности към самите ценности. Още в откриването днес на този форум, господин Тодор Стойчев спомена, че има криза на ценности. Не трябва да забравяме, че Европейския съюз е изграден на ценности, които са записани в договорите. Знаете ги: демокрация, правова държава, защита на човешките права и т.н. Аз обаче избирам да ги гледам не просто като някакви витиевати фрази или така с красив шрифт изписани думи в преамбюли на международни договори, ами като начин, по който Европейския съюз може да проектира своята икономическа мощ в политическо влияние на международната сцена. И това, че в последните месеци и години Европейския съюз главно се занимава за собствените си проблеми и гледа към себе си, бих казал, че остави назад развитието и отстояването на тези ценности, както във вътрешен, така и във външен план. Ние моделираме системата на международните отношения чрез нашите възгледи. Ако възприемаме междудържавните отношения като баланс на сили или като игра с нулев резултат, в която един за да спечели, друг трябва да загуби, тя най-вероятно в това ще се превърне. Трудно е, както каза Христо, когато някой дойде с тоягата и те заплашва за собствената си сигурност и ти си чудиш какво правиш. Но аз по-скоро бих искал да задам въпроса и да го отправя и към вас включително. Дали е реалистично да очакваме от Европейския съюз да бъде военна сила, имайки предвид, че това са 28 държави членки, които някаква голяма част от тях са и членове на НАТО? Според мен е реалистично да очакваме от Европейския съюз в лидерство в други области, които могат да му осигурят международно влияние. И разглеждането на международните отношения, точно като този много силно консервативно, реалистичен възглед за това, че някой трябва да спечели, а друг трябва да загуби, или баланс на сили и сфери на влияние, което все по-често чуваме в контекста на Украйна, това не е в интерес на Европейския съюз. Не е в интерес на Европейския съюз да възприемаме по този начин международната среда. Европейския съюз може да бъде първостепенен играч, ако поставя и отстоява принципни въпроси на международната сцена и в международния дневен ред. Това, както го е правил през 90-те години и изминалото десетилетие в държавите, които се присъединиха в последствие, това трябва да бъде възродено и да продължи. Ценностите на международното право трябва да бъдат отстоявани и трябва да бъдат спазвани в украинския контекст. Самия факт, че има много играчи на международната сцена, които не възприемат нахлуването и анексията в Крим като нарушение на международното право, като видите някакъв такъв исторически процес, който просто се случва и това просто така ще стане, е много заплашително и поставя много големи рискове. Трябва да бъде възроден духа на международното сътрудничество в контекста на глобалните проблеми, като климатичните промени. Много бързо забравихме големи успехи на международното сътрудничество като един протокол от Монреал, който, де-факто, ако се чуете защо в последните десетилетия или години не чувате много за дупката в озоновия слой, ами това е причината. Всички членове на ООН плюс Европейския съюз подписаха споразумение международно, към което се придържат, в което забранява субстанции, които рушат озоновия слой. Трябва да се придържаме към международното право и международните организации като ООН, Световната търговска организация и други наднационални структури, които гарантират международния правов ред. Европейския съюз трябва да отстоява човешките права, особено в контекста на хартата на основните права на Европейския съюз, която вече има статут на равен на вътрешно право
наравно с договорите. Мога да дам един пример за един такъв принципен въпрос, който Европейския съюз е поставил и който е поставил ефективно и който се трансформира в политическо влияние. И това е последователната политика на Съюза спрямо срещу смъртното наказание, за отмяна на смъртното наказание. 1998 година съвета приема това за своя кауза с съответното решение. От тогава насам 40 страни, включително и България, са отменили смъртното наказание. И фактически Европейския съюз излиза като международен лидер в такава кауза, в такава либерална и хуманитарна кауза, която карат другите играчи на международната сцена да го възприемат по един определен начин, който поне според мен е това, към което трябва да се стремим. В 21 век виждам един потенциален въпрос за лидерство в подобен контекст, а именно в дигиталната ера и след разкритията на Сноудън и Wikileaks. Може да се говори вече за основни права и в виртуалното пространство. Една дигитална конституция, която днес може би звучи на много от вас като научна фантастика или нещо такова предвид конкретните реални заплахи, както в България, така и за Европейския съюз, но със сигурност това са въпроси, които ще се развиват в бъдеще и въпроси, от които международния ред ще зависи в 5 или 10 годишен срок. Вече виждаме някакви стъпки в тази насока, като решението на Съда за Европейския съюз за правото да бъдеш забравен. И искам да обърна внимание, че това не са просто някакви нови аспекти на стари права, като например свобода на словото в интернет и нещо такова. Това са качествено нови реалности, към които ние трябва да се приспособим и трябва да урегулираме. И зависи от Европейския съюз да бъде лидер в тази сфера, а не догонващ. Технологиите в още една така малко научно-фантастична тема предоставят и възможност за качествено нов начин на правене на политика и вземане на решения. Това е духа на времето, това са предизвикателствата на нашето съвремие. Всички тези въпроси, пак повтарям, са възможност за проектиране на икономическата сила на Европейския съюз в политическо влияние. Според мен, ако Европейския съюз бъде на висотата на предизвикателствата на съвремието, то тогава въпросът за това кога е часа на Европа ще бъде с положителен отговор в бъдеще време, а няма да е бил отговорен без всички да разберем. Благодаря за вниманието. От гледна точка на това, че Европейския съюз се схваща като процес, а не като готов проект, то тогава наистина съвсем се получи добър баланс между песимизъм и оптимизъм. Песимизъм по отношение на това какво сме постигнали и какво можем да постигнем, и оптимизъм, че все пак възможности има много пред нас. Като стана дума за тоягата, морковите и икономическата проекция на проекцията на икономическата мощ на Европейския съюз, се сетих за гръцкия казус, който разклати Европейския съюз и продължава да го клати вече 5 години. И по този повод имаше един дебат в Европейския парламент малко преди да приключат сесиите и да започне предизборната кампания, по време на който една гръцка евродепутатка каза: Европейския съюз си изчерпа морковите, сега има само тояги. Нали? Визираше това, което се случва на Гърция. Така че, може би наистина трябва да се мисли в контекста на това как тези тояги да излязат извън вътре от Европейския съюз навън към проектиране на въпросната икономическа мощ. Ние сме готови за въпроси, ако сме успели да ви омаломощим. Или провокираме. Между другото се получи много интересно, според мен, сега аз лично не съм присъствала на такова нещо, ние на вас да ви поставяме въпроси, а не вие на нас. Така че страшно много въпроси поставихме и аз по-скоро очаквам от вас отговори или идеи, или коментари. Разбира се, ако имате въпроси, ще се опитаме да ви отговорим. Ако не, пак ще зададем въпрос. Така че вие сте наред. Един микрофон в мое ляво. Моля само да се представяте. Има. Благодаря. Казвам се Йосиф Аврамов и съм финансист. Как виждате бъдещия договор търговски между Съединените щати и Европейския съюз
в контекста на известна еманципация на Европейския съюз към Съединените щати, предвид обстоятелството, че преговорите доста се проточиха. Очевидно няма да станат в мандата на тази Европейска комисия. Най-вероятно ще бъде сключен след 2 години. И какви са ползите и загубите на страните от Европейския съюз от сключването на подобен договор? Между прочим, аз го приветствам. Просто трябва да се изработи добре. А към кого е въпроса ви? Към кого конкретно е въпроса ви? По-скоро към господин Шопов. Добре. И втория въпрос в тази връзка. Чух една интересна идея, която на практика имаше до преди няколко години. Единни военни сили на Европейския съюз или поне компоненти на подобни военни сили. Каква е перспективата според вас в тази връзка, тъй като този въпрос към настоящия момент не се коментира? Благодаря. И аз, Владо? Аз не съм тесен специалист, може би ще ви разочаровам с моя отговор, но има отделни теми и следим поне дипломатическата история на договарянето на този договор и оттам според мен виждаме няколко неща. Повечето от тях в момента, поне тези, които са обект на публична дискусия, са по-скоро притеснения. До толкова, доколкото според мен към настоящия момент така политическата общност официално и открито излязла в подкрепа на подписването на това споразумение с Съединените щати, продължава да бъде все още доста малка и доста несигурна. Вярно е, че сега, ако погледнем, например, платформите на европейските партии, има несигурна подкрепа за това споразумение и при либералите, и при Европейската народна партия. Според мен има няколко проблема, които трябва да бъдат преодоляни, за да стане възможно това споразумение. И те до някъде са свързани и с този тип лидерство, който според мен е необходимо тук нататък, за да могат въобще да се правят такъв тип крачки интеграционни. Първият проблем, според мен, на ниво възприятие, пак казвам, тъй като съдържание на договор не можем да коментираме. Първият проблем е свързан с несигурността в една голяма част от страните членки, че това споразумение всъщност ще спомогне вноса на икономически модел от посока Съединени щати към Европа. В каква степен това е вярно, аз в дълбочина не мога да коментирам. Втория проблем, който според мен трайно съществува, и той е свързан въобще по принцип с начина, по който се представи и защитава единния пазар и неговото разширение и по посока на отношенията с Съединените щати, има много голяма несигурност и политическо нежелание активно да се мотивират от ползите от единния пазар в момента и неговото разширяване. Ако гледаме политическата риторика на тази предизборна кампания, единствените, които така еднозначно в риториката си защитават тази позиция, това са европейските либерали. Така че това е също нещо, което според мен трябва да се преодолее като възприятие. Тоест, трябва да бъде излезен и да бъде направен, да бъде отново защитена идеята за единния пазар, за разширяването на единния пазар и конкретно сключването на това споразумение като част от тази либерален дневен ред. И разбира се, на последно място, темата, която най-много се коментира публично, това е тази, може би Христо много по-добре от мен може да каже нещо по тази тема, наличието на тази клауза, която позволява на корпорации да съдят правителства за пропуснати ползи.
Аз лично при цялото ми търсене по темата, може би не съм търсил където трябва и както трябва, но точни текстове на това нещо не съм виждал. Във всеки случай знаем, че в момента има възникваща практика в Канада, в Съединените щати, в Германия, доколкото ми е известно, опити за водене на такъв тип дела. Мисля, че от това, което като публична дискусия и като политическа дискусия към настоящия момент сме видяли в Европа, аз лично не си представям това споразумение как може да се случи, ако тази клауза, така както се представят нейните ефекти, остане в споразумението. Не знам в каква степен ви отговорих на въпроса, но това мога да кажа по темата. Благодаря. Аз от първия въпрос има нещо, което иска да маркирам. В процеса около сключването на това споразумение се получава, според мен, проблем в две посоки. Първо, предвид на мястото, което имат международните споразумения или международните договори на Европейския съюз в корпуса норми и източници на правото на европейската интеграция, следва един особен ефект, който в голяма степен влияе на отношението към този процес, а именно, че при сключването на такова споразумение и установяването на определени разрешения на либерализация на търговията между ЕС и САЩ, то би ограничило полето за маневри на европейския законодател за определен период години напред по отношение на едни или други въпроси, уредени там. Тоест има такъв един, как да го наречем, ефект на демократична легитимност. В каква степен може да се случва едно толкова мащабно споразумение, което урежда либерализацията на много широк кръг въпроси и дали това не лишава някаква европейския законодател от определено поле за действие в рамките на съответния брой години. Една част от критиките са в този план. Що се отнася до това, което Владо засегна, истината е, че в Европейския съюз възможността търговски дружества, частноправни субекти да претендират вреди пред институциите на Съюза или пред държавите членки за пропуснати ползи съществува и в момента, но за европейските фирми. И има един деликатен въпрос от много години в практиката на Съда на Европейския съюз относно възможността частноправни субекти да релевират пред съдилищата международни споразумения на Европейския съюз, за да последователно като цяло следва рестриктивна практика, именно защото в най-голяма степен интерес от такъв тип клаузи, от такъв тип практика имат американските компании, като от другата страна обаче не съществува възможността международни споразумения да бъдат релевирани пред общите съдилища. От тази гледна точка аз не мога да си представя как без промяна в това отношение в правната система на САЩ, Европейския съюз може да приеме подобна клауза. По отношение на другия въпрос, тъй като аз се опитах да спазя регламента, който беше в порядъка на 5 или 7 минути за всеки от нас, но както обикновено се получава, който спазва регламента, страда в нашата мила родна страна. Аз ще се опитам, отговаряйки на вашия въпрос, да допълня някои неща. Съгласен съм с много от аспектите на това, което Мартин маркира. Реалностите в енергийния сектор безспорно не могат да бъдат пренебрегнати. Съгласен съм и с много от нещата, които Велислав спомена като успехи на Европейския съюз, безспорно ги има. Значението на утвърждаването на демократичния модел, защитата правата на човека, клаузите за защита на демокрацията и правата на човека в споразуменията на Европейския съюз с трети страни в различни материи. Но в крайна сметка, колкото и да ни се иска света да е изключително напреднал и стигнал там някъде, далеч в високохуманното си израстване, ние виждаме, че не някъде другаде, това, което стана в Либия, това, което става в Сирия, това, което също го има в Ирак или Афганистан, това разбира се е крещящо зло в много, много висока степен. Но вижте какво става в Европа. Това не е въпрос на някакви просто такива странни отношения между две държави, защото се намират някъде в страни там малко по-в края на този континент. Ами просто една държава с класически набор от явни и неявни военни средства,
осъществява вмешателство в вътрешните работи на друга държава, осъществява анексия на част от нейната територия и Европейския съюз заседава безкрайно, вее си красивите формулировки, опитва се да обясни как през имплементирането на такива цели в различни политики ще въздейства и както Аделина каза, какъв е отговор на формираните такива ценности в това общество? Как Европейския съюз помага на тези хора, които си защитиха волята като общество и като граждани, да имат определен път на развитие? Като слуша газовите си компании, като не може да надмогне малко в перспектива моделите създадени преди и да се опита да създаде някаква по-ефективна обща военна инфраструктура. Да, има добър опит от това, което до сега има като мисии. Това е общата оценка, за които са създавани временни съвместни военни части за по-малък или по-дълъг период от време, но това са части, които нямат особен капацитет, нямат особени технологични възможности и всъщност те, ако проследите във времето, всички основни операции, в които са участвали, или са били в рамките на командването и при ползването на военната инфраструктура на НАТО, или са били под определени форми на действие на Организацията на Обединените нации. И вижте го сега реалния проблем. Намираме се в... Има и много реален въпрос, да, който е провокиран от това. Дали ако Европейския съюз разработи общи сили, това ще застраши НАТО, което пък автоматично не е в интерес на Съединените щати. И това е дебат, който се води от много години насам. Особено сега на фона на възраждането на НАТО като опция. Аз не мисля, че Съединените щати седят и полагат някакви грандиозни усилия да запазят точно това състояние на нещата, което има в НАТО. Напротив, американската администрация, включително в лицето на президента Обама, няколко пъти вече подчерта, че има сериозен проблем с военното планиране, с организацията на военните разходи, изобщо развитието на капацитета в НАТО и че Съединените американски щати не могат до безкрай във времето да продължават да имат този ангажимент към НАТО, който те имат до момента. Успоредно с това една голяма част от останалите членове на НАТО да ограничават военните си разходи и да бъдем всъщност в ситуация, в която, дайте да си го кажем реално, защото това е обективната реалност, сигурността, простата, ясна, класическа сигурност от класически силови заплахи срещу европейските държави и срещу Европейския съюз се гарантира по-настоящем от Съединените американски щати. Това много лесно се вижда, ако се мине през разходите, ако се мине през структурата на това, което представлява НАТО като военна структура. И те не могат до безкрай във времето да носят също този товар. И аз за това поставих този въпрос и за това апелирам, колкото и това да изглежда тежък дебат, той да почне да се води в Европейския съюз. Надявам се, че след като очевидно не беше видяна червената лампа много ясно в случая с Либия, не забелязах някаква ясна реакция на подобен ефект от това, което се случи в Сирия. Поне сега да си дадем сметка, че има проблем с това, онази проста ясна първа класическа цел гарантиране на траен мир, сигурност и просъществуване на европейския демократичен модел отвъд едни или други икономически или национални интереси, да бъде осъществена. Не може при сегашното състояние на нещата да бъдем сигурни, че това е така. И за мен напред във времето това е един от основните въпроси, който стои пред Европейския съюз. Красиви документи, фрази и дискусии можем да си водим до безкрай. Животът е такъв, че в определен цикъл от време се изправяме пред класически проблеми на живота и сигурността. Други въпроси? Там бяха аз искам да попитам нещо. Добрин Станев се казвам. Въпросът ми е към господин Мартин Владимиров и е във връзка с газопроводите. Има добри газопроводи и лоши газопроводи. Проевропейски газопроводи и антиевропейски газопроводи. Газопроводи, които имат почти едно и също име. Единият се казва Северен поток, другия се казва Южен поток. Единият е факт, другият е фикция за сега. Добре, защо Европейския съюз подкрепя негласно Северен поток и порицава много отявлено Южен поток?
Защо комисар Йотингер по енергетиката смята, че третия енергиен пакет трябва да се прилага за Южен поток, но Северен поток може да има някакви дерогации от общите правила? Защо имаме двойни стандарти в енергетиката? Това е моят въпрос. Ами, работи. Да. Ами аз не мисля, че има лоши и добри газопроводи. Има газопроводи, които са логични и такива, които не са. Аз мисля, че и Северен поток и Южен поток са еднакво нелогични газопроводи. Защото и двата газопровода икономически са необосновани. Просто защото са твърде скъпи и строителството им е много над нормалните стойности за газопроводи с подобни размери. Второ, защото тяхната функция не е да пренасят повече газ, а тяхната функция е да заобикалят една транзитна страна, именно Украйна. Защо Европейския съюз има двойни стандарти? Това е защото според мен в първия случай с Северен поток участваха един тип компании и един тип политици, трябва да го кажа най-отговорно, а в Южен поток участват други. Другата причина е, че когато Северен поток се планираше, газовото потребление на Европейския съюз се очакваше да нарасне с 60-70 милиарда кубични метра в следващите 10 години. Когато Южен поток дойде на дневен ред, вече се усещаше икономическата криза и се знаеше, че нови количества газ на Европа няма да са необходими в следващите 10 години. Затова и Южен поток, една тръба, която ще пренася 63 милиарда кубични метра, е безумие. Освен ако всичкият газ, който преминава през Украйна, не бъде насочен към Южен поток. Това не е в геополитически интерес на Европейския съюз и по-специално на Съединените щати, защото когато аз говоря за външна политика, може би тук ще бъда малко радикален, но когато мисля за външна политика на Европейския съюз, аз мисля за външната политика на САЩ с други средства. И в тази гледна точка за обикалянето на Украйна и изолирането и енергийната изолация би било един геополитически провал на Запада и на Съюза, на Западния съюз, между САЩ, Европейския съюз и партньорите в НАТО. Точно в тази ситуация, когато Украйна е в квази гражданска война, Южен поток може да е последния пирон в ковчега на Украйна, защото представете си, ако Газпром пренасочи всичките си 120 милиарда кубични метра към Европа през Северен и Южен поток, които, впрочем, Северен поток се използва само на 20% в момента капацитета му. Значи забележете колко ненужен е. Това са загуби от по 50 милиона евро на година за компанията Северен поток. Южен поток ще е още по-катастрофално. Там сумите са много големи, там и олигархичните интереси са много големи. Но представете си все пак пълни Северен и Южен поток. Това означава, че Газпром ще може да спира газа на Украйна, когато пожелае. Ще може да го използва като политическо оръжие, когато пожелае, за да сменя правителство. Той сега е така, обаче сега има цена. И цената е, че ако спре газа към Украйна, Украйна врътва кранчето за Европейския съюз. И по този начин Газпром си губи най-големия клиент. Единственият голям клиент всъщност. Така че Европейския съюз, бидейки зависим от Газпром на 30%, мисля, че няма нужда да става зависими на повече на този етап. Защото не може да се очаква, че всъщност през Южен поток ще тече по-евтин газ. Няма как да стане това. Особено ако Газпром иска да запази същите условия на договори. Но, както казах и в експозето си, определени двустранни отношения между компании в Европа и Русия се наделяват над общо европейски интерес. Не е тайна, че основен партньор на Газпром в Южен поток е Ени. Компания, която има стратегическо споразумение, което поднови през 2011 година с Газпром. Ени и Газпром построиха вече един път Син поток, също нелогичен
газопровод. Ени има договори за проучвания на природен газ в Русия. Ени купува около 30% от италианската консумация на газ от Газпром. Така че всички тези неща са един достатъчен аргумент за тази компания да не прекратява Южен поток и да използва целият финансов и политически ресурс, който има в Брюксел, да издейства такова изключение. Затова и тези европейски избори са по-важни от всякога в областта на енергетиката, защото в зависимост от това дали ще спечелят левите партии или десните партии, ще зависи, може би, и съдбата на Южен поток. Като аз смятам, че една победа на Народната партия ще означава всъщност, че европейските правила към Южен поток ще важат с по-голяма сила, отколкото бяха към Северен поток. Но това Тоест, само ако моя спечели спекулация. Европейската народна партия, чука за пирона в ковчега го оставяме за малко под масата. Така ли? За малко, ама то трябва още много неща да се направят. Това е само началото. Но да. Тъй като много излязохме извън времето, един последен въпрос, професор Захариева. Да, направо държите тоягата, вече не мога да не се съобразя. Включен ли е? Юлия Захариева се казвам, аз съм преподавател, затова може би ще усетите някои професионални деформации, защото аз няма толкова да питам, колкото ще се опитам да уточнявам. Първо ще разбия мечтата на Христо. Плана Плевен няма да се случи повторно. Той забрави за Европейска отбранителна общност. Договор беше подписан 1952 година, нали така? И то при ужасяващи заплахи за сигурността в тяхните представи. Говоря представите на Запада. И Корейска война, и цялата обстановка в Европа, и студена война в най-класическия си вид, и пак не стана. Въпреки че има подписан договор. Така че струва ми се, че не това е пътя. Но защо човек да не си помечтае, изглежда интересно. Имам въпрос към госпожа Марини. Защо у вас звучат такива страшни думи? Ковчег, пирон, мъртъв ли е Лисабонския договор? Ковчега не го казах, аз го каза господин... Вие ли казахте ковчега? Но вие попитахте мъртъв ли Лисабонския договор. След това още веднъж попитахте, забравих какво мъртво ли е. Защо, какво сме очаквали от Лисабонския договор в сферата на обща външна политика и политика със сигурност, за да твърдим сега, че мъртъв ли е? Да питаме, мъртъв ли е? Точно в тази сфера промените са най-малки. Независимо от институционалната орнаментика, служба за външни отношения. Ами това е доразвита идея за специализирания секретариат към съвета на министрите. Сега вече имат служба за външни отношения, малоброен екип, който подпомага върховния представител по обща външна политика и политика за сигурност. Пак бих нарекал институционална орнаментика и новите функции на този върховен представител по обща външна политика и политика за сигурност. А телефона, на който може да звъни Кисинджер, не е от Лисабон, а той е от 1997 година. Това е ревизията от Амстердам. И отговорът беше доста така неприличен по отношение на щатите. Казаха, че правят този телефон, защото американците били тъпи и не можели да запомнят кой е актуалният председател на съвета на министрите, тъй като той се сменял на 6 месеца. Това беше анекдота. Но наистина тази стъпка е от тогава. Сега, дали действа или да не действа, не мога да кажа. Но и след Лисабон, обща външна политика и политика за сигурност е запазен периметър за междуправителствено сътрудничество. Така ли е, Христо? И разсъждаваме всички механизми, които съществуват, да, но максимума е координация на външната политика. А това, че в договора пише обща външна политика, това също е една мечта, може би един ден, но много често в европейската лексика използват думи заради посланията в тях, отколкото фактът, че те отговарят на реалност. И последно, защо толкова ви харесва
това клише – икономически гигант, пък политическо джудже. Аз непрекъснато май разказвам спомени, но това клише се появи края на 60-те години по отношение на Западна Германия. И от време на време, да, тогава беше така, наистина. Икономически гигант, абсолютно вързани ръце в международен план, половината свят ни я признава, 2 Германии, граница през дворовете на хората. Да, политическо джудже. Сега защо ни харесва да го използваме за Европейския съюз? Пък някак си не се връзва Европейския съюз с джудже или просто каже гати джуджето. Все пак. Така че не е джудже. Аз имам въпрос, но не знам дали си има време към интересното изказване на първия Владимир Сопов. Вие казвате, не това е модела. Не това е модела. Събират се елити, пишат един проект. Между другото, Конституцията беше написана за 18 месеца, а не за 10 години. 18 месеца. И 1994 година я подписаха. Но не можах да разбера, кой е другия модел? Кой е другия модел, след като непрекъснато говориме за обединение на суверенни държави? Кой е другия инструмент, който може да бъде в основата на това обединение, освен класически международен договор? Вие предлагате друг подход или как? Благодаря. Много интересни въпроси и коментари, понеже голяма част от тях бяха насочени към мен, затова да, ако обичаш, плюс това ми започва името с А. Така че сега, по отношение на това мъртъв Лисабонския договор и откъде точно произлиза фразата за да се обадим за единния телефонен номер и така нататък, разбира се, не това беше целта ми да го употребя. Целта ми беше, тъй като това е, да, наистина клише, но това беше един от лозунгите, с които беше рекламиран Лисабонския договор, когато беше приет. Всички добре си спомняте, предполагам, как се търсеха варианти, след като излезе този договор, как да бъде сбит в малко по-малка книжка. В някои страни членки имаше референдуми. Как той да бъде рекламиран, така че хората да гласуват за него, за да не спънат поредната интеграционна стъпка, колкото и малка да е тя, за което сте абсолютно права по отношение на външната политика. Беше трудно ревизионния договор от Лисабон как да бъде представен, защото не забравяйте, че 18 държави бяха ратифицирали договор за Конституция. 2 държави заявиха категорично с отрицателен вод на референдум, останалите не разбрахме каква ще бъде тяхната реакция. Така че при рекламирането на Лисабонския договор бяха изправени пред невероятно трудна задача. На ратифициралите трябваше да кажат, ама това е същия договор. Няма нищо различно. Точно така. Защото все пак акта на ратификация е сериозна стъпка на суверенна държава. Точно така. Тези, които пък не бяха ратифицирали, трябваше да им се внушава, че това е абсолютно нов договор. А истината е, че разликите са 7. И то текстови. Така е и точно за това използвах тази фраза, за да провокирам и интерес, още повече, че тя си съществува в европейския дебат, независимо дали е факт или не, защото в крайна сметка една от целите на всички дебати е именно да направим следващата крачка. И така или иначе, за това попитах и за договора дали е мъртъв, още повече, че в контекста на Банковия съюз, дори в Европейския парламент много евродепутати, особено тези, които участваха в преговорите по втория стълб, заявиха, че Лисабонският договор е изчерпан от гледна точка на това да бъде постигната тази интеграционна стъпка, която Банковия съюз изисква. За това една част от договорката включваше междуправителствено споразумение. И в този смисъл Лисабонският договор очевидно достигна тавана си за това, което се очаква от Европейския съюз, защото ние все пак тук балансираме между очаквания и възможности.
И от тази гледна точка наистина е клише за джуджето, но за сметка на това е цветно и някакси поставя в доста добър контекст как стоят нещата. Така че аз не мога да кажа, че много я обичам тази реплика, но умни хора или хора, които са били decision maker или още са ги употребили в определен контекст, който смятам, че е валиден все още. Ако това, нали, отговаря. Иначе категорично нямам никакво специфично отношение към тези реплики, просто са факт. Владо? Не знам дали с 2-3 изречения мога да отговоря. В това, което казвам, аз разбира се не визирам правната форма. Това, което визирам е практиката на постигане или на целеполагане в рамките на европейския процес. И ако трябва да контрастираме, контраста за мен от политологическа гледна точка е начина, по който се създава банковия съюз. Това за мен е голямата отлика от начина, по който, например, е замислян, мечтан, в крайна сметка реализиран поне частично или вкаран в действие, нали, идеята за икономически и за монетарния съюз. Политологически банковия съюз всъщност е буквално ежедневно договаряне между правителствата и търсене на баланс между това, което е необходимо, между това, което е приемливо, между поносимата цена, на която трябва да се направи. И от моя гледна точка така мисля, че при тази занижена степен на легитимност трябва в момента и да изглежда европейската интеграция. В това, което казах, това, което аз предложих, не беше ценностен коментар за това дали е добре или, нали, въобще не беше ценностен коментар по отношение на интеграцията. Нали, бяха аналитични бележки. Така че ето дори, ако трябва, нали, съвсем в детайл да илюстрирам тезата си, обърнете внимание, че банковия съюз всъщност изглежда различен през последните няколко години. Той изглежда по различен начин. През няколко месеца се сменя неговата дефиниция. Елементи се добавят, други отпадат. Първоначалният замисъл беше да има 3 стълба. Третия стълб в момента е политически абсолютно неприемлив и невъзможен. Изисква промяна на договорите, доколкото има пък една група страни членки, които съвсем основателно казват, този банков съюз дори не е пълен, в него отсъстват ключови компоненти. Има 4-та група, която е изключително критична към първите 2 стълба, нали, това вече беше коментирано. Така че аз по-скоро визирах и се опитах да предложа поглед върху това към какъв тип правене на интеграция ние отиваме в момента, с много висока степен на необходимост да се отчитат отношенията, мненията, страховете, реални или имагинерни или въображаеми на европейците, но ние от тук нататък с този модел на правене на интеграция от преди 15-20 години, мисля, че просто няма как да вървим напред. Предлагам да закриваме вече, така че заключителни думи и ви казваме чао. Това, което аз бих желал да подчертая. Сигурно точно модел на общата европейска армия, какъвто има в плана Плевен и договор за европейска отбранителна общност, няма как да се осъществи. Но, първо, определени елементи на общо планиране и създаване на обща логистика и инфраструктура вече има. Второ, сега вероятно и много от хората в залата знаят, че все пак някои поуки от предишните кризи бяха направени. Един от изводите, да речем, една от конкретните мерки, които следва непосредствено от кризата в Либия, е формирането на общ европейски проект за самолети и цистерни. Едно от нещата, което вероятно от тук нататък след кризата в Сирия ще и кризата в Либия и кризата в Украйна ще проистече, е евентуално нов съвместен европейски проект за безпилотни военни самолети. Оттам нататък има и други много ясни практически нужди за оптимизиране на разходите за отбрана на държавите членки и за свързване на определени елементи на военна логистика, на разузнавателни системи, комуникация, които могат да бъдат прогресивно във времето осъществени и по метода стъпка по стъпка, по който всъщност интеграцията напредва от самото начало.
Но ние можем до безкрай да седиме в такива зали, можем до безкрай да си трупаме дипломи от престижни университети и най-различни красиви неща да си говориме. Има реалности и реални проблеми, на които трябва да се намират решения. В противен случай тази система ще загуби окончателно своята публична легитимност и ще бъде изучавана само като част от историята. Мартин, последни думи. Аз искам само да добавя към липсата на единна армия в Европейския съюз. Само да кажа с един такъв паралел, Съединените американски щати не са се случили за един ден и преди да се случат, такива каквито ги знаем сега, всеки щат си имал собствена армия, собствена валута, собствена банка, собствени правила и собствени закони. От нуждата, от кризата с отношенията с Англия и изобщо ролята на отделните щати в света, ги е накарал те да се обединят и са решили, че федеративният подход е по-добрия за оцеляването на колониите тогава. Така си мисля, че това, което се случва в Европейския съюз, е един процес, който може би не трябва, за който не трябва, може би не трябва да се бърза особено много. Интеграцията е бавен процес, обаче когато се получи, трае дълго. И това доказва историята на Европейския съюз от създаването му. Но си мисля, че за в бъдеще дали ще има единна външна политика, единна военна политика на Европейския съюз, ще има голяма роля и структурата на международните отношения. И това дали Съединените щати като хегемон ще позволи да има един пряк, така да се каже, не съюзник вече, но конкурент в световен план. Защото една единна Европа в външно-политически план и в план на сигурност ще е един конкурент на Съединените щати. Така че до някаква степен зависи и от отношенията с хегемона. Дали ще има единна външна политика и единна отбрана. Да, въпрос на катализатор. Между другото, банковия съюз и въобще интеграцията, която се оформи в еврозоната последните няколко години, стана заради катализатора Гърция. И всъщност всички тези реформи, които се случиха изключително бързо за това, което Европейския съюз обикновенно прави, беше спешността на ситуацията. Тоест, ако се появи нова спешност, която да бъде във външно-политически план, не е изключено, според мен поне, да има промени и по отношение на външната политика, и то в контекста на обединяването й. Изключително много ми е мъчно, че не мога да поема повече въпроси, но ужасно закъсняхме, но така или иначе ви предлагам нещо, за което поемам ангажимент. В Фейсбук ивента на събитието, всеки, който е останал с въпрос неотговорен, може да го постави и аз се ангажирам да помоля всички участници, като адресирате кой участник, разбира се, да ги наюркам да ви отговорят, за да продължим дискусията, защото така или иначе, както видяхте, повече въпроси имахме всички, отколкото отговори, така че ви призовавам, елате и в събитието във Фейсбук.